продължаваме с бомбоните и намерих супер якия голям бургер бомбон. То дори си пише Big Burger и изглежда, вижте, има се едно месо, кашкавал, някаква марула. Предполагам, това ще се отвори лесно, така че освен с моите две леви ръце... А? Хайде! Е така! Гледайте! А не мога да ви опиша колко вкусно мирише. Не на бургер. Време за една голяма хапка. Това бургер е 10 от 10. А вие харесайте видеото и ме посервайте, за да виждате всички още такива видеа. И също така може да ми пишете в коментарите какъв бомбон не съм пробвала, а трябва да пробвам.